Клиентка открадна материалите, с които я работих. Накратко, това беше нова клиентка. Дойде за първи път на маникюр и докато и правя маникюра, тя открадна материалите, с които я правих. Както казах, дойде за първи път при мен и всичко си беше нормално, говорихме си. Направих и маникюра, сложих топ лака и си сложи ръцете в лампите. През това време аз станах да отида до тоалетната, тъй като бях в онзи период от месеца, дето по спешност понякога се налага отиването до тоалетна. Докато бях в тоалетната, чух вратата да се отваря на салона, но реших, че някой е дошъл. Но за моя изненада, когато се върнах в салона, нея нямаше, както и материалите, които бяха върху масата ми, също ги нямаше. Това е